И здравейте YouTube! Ние сме в PvP България, както виждате. С мен ще бъде днес Лиандър Геймър. Това е този Shadow, който сега говорим по Skype. Shadow, кажи нещо на YouTube. Хай, нещо. GTA скача в дупката. И фънчика не хак. Прекрасно, хай. Да, фънчика не хак, да знаете само. Не, това го ланшотна. Кой е това? Фънчика надолу. Чакай. Той излиза ли? Да. Да, хакер е пуснал това. Сега ще бием с него. Аре бе! И аз бутнах го в дупката. Човек, върна го в дупката. Оттам където е дошъл. Видяте ли какъв хакер то? Вижте какъв демидж бием. Не страшно го това нас прибра. Чакай, стой, аз. Аз съм Хелен, представете, съм пишал хим. На Вайпера няма да пишем да кажа всички хи на YouTube, защото няма да ги караме да... Защото спаме истински. Чакай, защото искаме днес да ловим малко хакери и да покажем PvP без да ги почнат... Дай ли си, идвай при мене. Къде си? Убивам Вайпера. А той е някакъв има дъма, къде си ти в дупката ли? Не, връщам се, само да не ме такова. Не, Иксан е пуснал хака, Иксан е хак. Не, Денис, помощ, бе. Виж, не мога. Той Иксан е тук. Той пуснал хака. Върти се като куковица. Видяхте ли го там? Не го удари. Прибери се. Че то хак, то не може. Стой. Видяхте ли го? Всички го видяхме. Удари го с кнок. Удариш го с кнок и то не лети. Ето вижте. Сега едно кнок бак 2 не лети. То да не е нещо, не знам, пуснал хака сигурно. Антикнокбак е пуснал това. И е това киловата. Колко изнадхелските останаха? Николко, то ме свали на 2 сърца с някакъв мизерен меч. Чуйте мен. Да, забравихме да ви кажем, че днес ни даха Ники BGMC само заради клипа. И сега. Ето, я вижте какво има. Ти много голям фен. Това па съм аз. MC Иксан BG. Иксана е Sharp 4 Knockback 2. Но като гледа, видяте ли? Може да видите как се върти той. Дори по един път можем да хитне, защото килаурата не му действа сигурно. Нещо бъгна. Нещо му бъгва козуникно. Ама както в по-нататъчните клипове ще видите, в един от клиповете казваме, че хакерите никога не побеждават. Освен ако не се Иксан BG. Имаме доказателства. Меркос също BG е хак, но него са нещо не го виждаме на PvP. Може Ники BGMC да го инвиси. Баба Кул излиза. Sharp 4 Knockback 2 в Respect 2 с един лектоп, а къде се бива? Баба Кул не е тим все пак. Човек, Арвана Warpen да видим какво става. Аз нямам да това е PvP епизод. Аз нямам стрели, защото има. Дай царвим къде е Меркос. Няма никой тук. Няма ли? Няма никой. Има някакъв Лиандър Геймър. Да, се качвам отгоре. И пише Николац. Не се качвай. Аз ще на спауна. Не на спауна, горе в евента. Отивам. Аз се качвам отгоре и ще напиша нещо. Що спаун бе? Сега без това малко тук ми забивам, да. Това е силно за скрипчето, ама такъв е живота. Значи, като гледат как сме се подредили, спидките, сме взели спидка, защото знаем, че с спидка дори пак не може да си измъкнем от хакерите. Ти ли си на Warpaint, бе? Не съм аз на Warpaint, на спаунс. Някой дойде. Така. Кожен, какви сте коженки, бе? Виждате ли фънчика, какво викам? На Оберон да махне хака. Той първо да го махне. Той първо него да махне, па после да махне на Оберон. После да кара Оберон да смахне на неговия хак. Сега ще хитнем този Христо. XS Viper. То път според мен... Да, може би хак, виждал съм го. Веднъж не му скочих, защото ме беше страх, защото... Бях го видял веднъж с килаура, ама... Ето ги излитат. Тебе те нападат! Връщай бързо към спауна, бързо! Абе не се извръщай! Пасявай се! Аз съм на спауна. Това кой бият? Баба Кула. Мале, хакера! Снимах го! Кой? Иксана, снимах го! Какво пусна? Килауата, човек. Взех меча на Баба Кул. Баси скъпия меч. Какъв беше? Банов арпус. И Иксана са тим. Гледай го!
А то как не му работи килаурата? Опа, виж, виждате ли го? Да, виждам. Вижте го, нок. И е килаура. Освен това, нок. И аз взех меча на баба Ку. Той те... Да му го върна ли? За дифеном вече му го върна. Той баба Ку има бая мечове. Той веднъж ми беше показал един от неговите. Ето го сета на баба Ку. Той баба Ку има такова, кажем, фул сетове. Той е гей. Имаш ли панталонките му? Не. Те са нормални айрани. Какво всичките искате едно в едно? Какъв то Black Сейман лидер, бе. Дами и господа, не ни върви ако нещо съби напоследък масета, нали? Важното е да снимаме клипа как Иксана хак. И видяхте ли го Ивчо БГ? Сигурно двамата хакери са се сприятелили. Те как не има работи и това, бе, килаурата едно в едно, бе. Деме като са заедно, да им е, май. Защото казвали са ми, че с килаура трябва да го насочиш напред. Гледал съм клипчета как си играе с килаура. Това мисля, че почнем да снимам, защото исках да разумея какво е килаура, как изглежда. Така че хора, не знам, Иксана може да го банат, ма... И чакай малко да след една секунда. Ето го баба Ку, видяхме го. За да му кажем, ела. Ти му даваш айтеми. Има ли? Чакай, аз ще му дам голденка. Що голденка му даваш? Ще ми трябва. Да му пиша. Не. Фънчика на брат, килаурата, гледай. Само гледай. Сайдон, човек, сайдон. Чай, аз седа зад него, като пусна хака го видя. Мале, Иксана и Ивчото се трепат с ръчички. Хака така е, човек. Чакай, сега трябва да го им виси с никато да видим Иксана пак аз има. Иначе има прот, ето вижте го, има прот 3 части. Няма да им скочим, защото това са по четворки, те ще ни вземат на 2 хита, какви са хакери. Ето го Ивчето. За сигурно този човек ще го бие през стената. Бях при малко, аз съм кастимал как беше нок. Аз отивам за стрели. Аз имам 44 стрели, ма нямам хубав лък. Аз имам обикновено, но това ми стига. Ето го. Опа, лагна. Това е сигурно от хака им. И хубаво. Нещо ми лагна, сигурно не знам. Не мога ме фудят сега точно. Ако ме фудят, ще излега с лега. Първо ще излега боя. Видяхте ли го, бе? Гледай там настрани, изведнъж... Не се завърти, аз не го видях се завърти и изведнъж екипно. Как го размазна да се измъкне от стрелата ми. Добре, нямам ли стреля, имам 5. Поне го снимаме как аз го бих с нок. Бе, Иксан. Ще мреш, бе. Кой му удари, сега ще те боя. Айде, още веднъж Ивчето. Човек направил съм 95 убийства и 70 умирания, нов рекорд. Аз с Хелдана съм играл. Как го хитнахме, видяхте ли? Някой ми скочи. Къде сме стрели? Пам. Къде ми тиха стрелите, бе? Ти къде си, бе, човек? Не знам, човека ми свършиха ми, сякаш някой ми взе стрелите. Къде си, бе, Симон, човек? На евент съм, бе. Не ти. Това, бе, Симон, човек. Това ми изкочи ми взе 2 сърца и половина. Бе, как хитнах баба Кула. Бутнал. Без да искам. Срай, човек, срай. Word event, сигурното няма прием, защото това сме пускаме се там. В дупката има ли някой? Човек, баба Кула насира
Иксана, щом баба Ку успя да накара Иксана да си диинстан селската, представете си хора. Успяха най-сетне да... Човек, скачам на Амус. На Амус. Да. Чай само да го инвиси отново. Няма нищо специфично в него. Умира. Сега ще ми пише сигурно, че съм и хак. Убили го, къде сте? Убих го. Къде? Вече му е смай 4 фаера спет. И някакъв бабаку. О, това е бабаку! Убили те? Не, той ме удари и аз го ударих. Не, вие къде Иксана сте? мамка му. Иксана дойде брат с хака. И къде сте? Наспална ли? Къде бяхте? Умря ли? Да, Иксана ме уби. Аз сега ще спомня Иксан хак. Той се пълнено не е хак. Ма човек май в него на сайта мите. Баба Ку съм. Не си баба Аз Ку. бих това. Човек не знам в кой сайт мите. Кой беше до вас близо? До мен кой беше близо? Иксана ме уби, бе, аз убих бабаку и това с Иксана ги взе. И сигурно ще Иксана не остане. беше сайт ми, аз го инвисим. Значи са в дупката, етмите. Той седи там, мюте сам. В дупката ли съм? Да скоча да ги взема ли? Иксана Беги наистина ли е мют? Наистина ли какво? Мют. Пише, че е мют той. Дам. Мисля, че ще дам. Да скоча ли дупката? Човек, аре скочим сега в дупката. Взимай само арианките, които имаме. Чули? Да, чакай. Идвам хоум. Аз па и хоум трябваше. Една от арианките вземи за себе. Две стрелки, аз качвам човек след малко. Аз си взимам една. Да клип поне скочим, защото вече 11 минути го заснемаме. Но... Ето ги, те излед дупката. Кой е това, бе? Баба Кула. Чакай, баба Кула. Чуй, той ме хитва. И само хитне, остане минус 2 сърца и половина и сега ни дава примирие. Аз му дадох 5 минути примирие и той... И остренка човека. Аз трябва да си реген на крафта, човек. Ще тук ма насолих. Ето ти фулка. Дай ми на мене фулка. Вузия. Да, то вика, че е хак вузията. Да му предложим едно в едно сигурно. Той коженка. Може предложим едно в едно, не знам. Това на Warp Event. Човек, виждам от тук някакви черни имена, сигурно това са... Не знам. Фънчика още на линия, бе? Да, той може да ни кажем, че Фънчика на Брама. Сега това е PvP епизод, който гледате убийни хакер. Мисля, че заснехме двама хакери. В Чубеги задължително го снимахме. Видяхте го... Лично го видяхте, че беше аутоблок. Кой това, бе? Баба... Апа. Да бие ли баба Кула? Той ти дава ти ме, сега ще го спукам. Що ще го спукаш? Що ще го спукаш? Защото ще да ме убие. Аз качам дупката, да знаеш. И ще качиш ли с мене? Да. Аз ще найдем. Ето вижте прот 1 про 2 сет, да знаете. Може да не кажете, че съм хак. Бом. Дупката. Топа, като гледате, има ли някой? Не. Никой са па... Всички се бъдеш, някой да виждаш ти. Идвам в дупката. Допката. Мятаме се в допката. Ти ли си там? Аз съм там. Ма аз съм вече към края. Мисля си изкача, не знам. И Иксана може отгоре да ме хване. Все пак, човек. Ще взема това. Мече, то ще го дара. То погонява някъде отидох. Човек, те никой вече няма на лър. Човек, няма ги. Очаквай тук да ме хит, някой да ме умъртви. Ча викам дори хак, ма. Не Иксана, ако ме убиеш, все пак. Той... Ако беше пуснат хакъде. То клипа теж да го видим. Ама. Базилците нещо ги няма. Аре да направим едно в едно. Аз и ти. Да. Че ако направим едно в едно, не знам, аз може да си загубя лево. Ти си пак си по-добър. Пак си по-добър от теб. Ти си пак си по-добър от мен на PvP. И аз си по-добър меч, не е честно. Я стой, ще пробвам нещо. Чакай ме някакъв. Това е Ест. Не GTA-то. Бе, какъв е то, бе? Вигор. Бик. Не съм се в стрелянка. Чакай. Сега ми каже как това беше стрелянка. Всички видяхте, че това беше стрелянката. Да му върнем нещата, ще му ги върнем заради YouTube.
Кой ще ги пусне на спауна? Кой продава дарво? Кой продава дарво, бе? Ясно се. Първо, твой дарво. Уф. Аз убил, не, той е мой, бе. Защо ми взимаш киловете? А, тъй, мой. Аз дори не съм ги убил. Ма няма да бараш, а така дай ми. Човек, аз на майка ми ти ги уби. Като тръгна да ги взимат. Кой? Това е пак коженката. Виктор Виктор, да човек, про. ето килнах. Виктор да про трябва да мре. То миче хак. Как е? Не, той не може да му удари. Тенето ми свършва. Абе, да види, аз тук им спавам. Аз ям. Не. Няма да ям. О, Ти не сега. го ли уби, бе? Не знам, но то майч е на малко, защото ти се скри веднага. О, Оберона! И той се скрива. Що всички се криете, бе? Аре, излезнете като мъже, бе. Като ето лозята, излизайте, бе. Аз скоча дупка там. Типа... И аз скачам дупката. Допка, пауър. О, не, бъгнах. Тук лозята умря. Не! Аз съм... Някакъв оберяне хак. Видя ли как ме помпаше? Видях. Пуснам киларта сигурно. Аз стрелям някакъв викинг ли, какъв е там. Ама ти още долу ли си? Да, защо стрелите не могат да ми се стрелят, се напъват някаква така. Бъгна от тия. Ето. В дупката има ли някой? Не знам, ама тук бая хора. Чакай, Оберона да го цел. Оберона не е антикнокбак, пуснал. Човек, гледай го този Симон, стреляне отвътре. Лей, не ми минай пред мен, бе. Викинг да про. пред мене. Аре са, Викторе. Човек, то ми се дозвал, защото му взех тъп меч. Аре ще му фърля меч. Абе, какъв е това, бе? Фендър чест. Видяхте ли го? Той дойде само и... Бум, бал! То беше Николас. стрелянка. То беше пил стрелянка, Денис. Да, но човек, той не може да има толкова. Чай сега ще го инвиси да видим какъв меча. Аз преди съм го фащал хака. Шарп 2 меч. Да, бе, как ми... Да, наистина бия много, бе. То ме ланшотва. Убили те? Да, ланшот. Човек, ще взема една нормална fucking сет да ме... Виж го това, бе. Човек, вижте го. Хак е просто. Аз той като... Да, килаура също има. Човек... Ами дори си една на сет. От хома. Тъпа се. Добре, чай сега ще репортам с... Обаче на ЦК F3 нямам доверни фенове. Какво? Нищо. Човек, зато виж какво загуби. 2 голденки чак. Той изведнъж ми скочи... Не го ли как ме уби? Ако феновете питат, ще играем ли още UFC? UFC ще кача клипа. А с фенове ще играем ли? Смисъл? Отбор? Ние мислим също да пускаме клипове на живо, така че ви информираме в канала. Как пускаме клипове на живо. Дарихте без да искам да знаеш. Аз ще дам за един човек. То беше просто един... Против ще знам. Че ти си взел друг Iron Set. Не, това е коженка. Това е твоя къде искаше, бе. Къде е той? Чакай, че аз човек тук имам Iron части в мене. Тук ще ги оставя, това са на Хея. Окей. Я виж отгоре какво става. Аз ще слагам истинския сет и спирам да ходя на PvP. То ще се спреш. Много умирам, а не ми се мире толкова. Искам си пада скоро. Къде си оставих туловете? The big mistake. Ето ги. Аз с... чай малко. Имаш ли стрелянки нещо? Трябва там да има някаква. Не виждам къде. Не знам, трябва да правя. Аз и инстантки трябва да правя. Ще се взема. Айде хора, това беше за днес. Отиваме на спауна. Хванахме, мисля, че един хакер, ако не сме хванали. 2 даже. Да, Иксана, Ивчето и Ендър Честа, като гледате накрая ни умъртвиха. След толкова дълго време игра, накрая ни умъртвиха. Такъв е живота. Рис печели, сгуби. Но хака понякога наделява. Знаете, доброто винаги побеждава. Това е мъдрост моя велика. Спря ли, бе? И бъба YouTube. Кажи бъба, бе. Но
Сарам ме. Добре, бъбают. Спира ли?